Кукуза от Наруто не е просто измислен герой, той е вдъхновен от древните митове. Кучисаке Она е дух от японския фолклор с лице, разрязано от ухо до ухо. Подобно на Какузо, тя крие ужасяващата си уста. Той с нинджа маска, а тя с хирургическа. Според легендата, тя се появява нощем, носейки ножици и пита минувачите: красива ли съм? Ако отговориш не, тя те убива на място. Ако кажеш да, сваля маската си и разкрива разрязаната си уста. След това те пита отново и какъвто и да е отговорът ти, те убива. Но има един начин да се спасиш. Според някои легенди тя обича пари и златото. Ако й дадеш, може да те пощади. Също като Какузо, чиято алчност е толкова силна, че дори убива за пари. Случайно съвпадение или вдъхновение? Нямаме потвърждение, но приликите са зловещи.